Здравейте, деца! Аз съм Биби Еднорогът и сега ще ви разкажа приказката за супа от камъчета. Отдавна, много отдавна, в малка каштурка в гората живеела самотна старица. Една вечер на вратата се почукало, но старицата не посмяла да отвори. Мога ли да пренощувам тук? Попитал нечий глас. Нямам ни дръвца, ни храница, отвърнала бабата. Старицата отворила и видяла насреща си млад мъж с наръч дърва. Щом запалили огъня, пътникът казал: хайде сега да направим вечеря. Аз имам вълшебни камъчета за супа. Бабата му посочила празния казан и той ги пуснал вътре. Нямаш ли малко зеленчуци? Попитал гостът. И малко масълци. Бабата донесла малко ряпа и моркови от буренясалата си градина. Отишла и до килера за лъжица масло. Дай, бабо, и едно яйце, казал младежът. Супата станала от вкусна по-вкусна. На сутринта пътникът дал шепа камъчето на бабата и си тръгнал. След няколко дни бабата решила да си свари от същата супа. Странникът каза, че камъчетата са вълшебни, няма нищо да прибавям, само тях ще сваря. След един час светливата старица си сипала една голяма чиния и още с първата хапка си счупила на едно камъче последния здрав зъб в устата.